ден. Добър ден. Здравейте. Познавате ли министър Гагаузов? Да. Здрасти. Запознайте, ако не го познаете. Здравейте. Здрасти, момчета, как си? Заварили. Здрасти. Здрасти. Здравейте. Как сте? Добре заварили. Здрасти. Много красиво място. Добре съм. Аз съм добре за сега. Много радост на нас, бе. Надявам се. Как сте? Добре. Значи, да видим. Там дето багер. Здрасти. Да. Мустафа може да ме каже? Ще им пеш. Здрасти. Да отиваме долу, направо. Ще дадат вагоните на работа. Да, Направо си вземе долу. Антоне, Аз ще слязам с колата, да. Айде, бъде. сега ще споем. Първо. Няма да кажете и да не... Проекта да само те гелевжик, ма не го да. Я не вълци въд, бе. Уважаеми господин министър, уважаеми господин народен представител, дами и господа, радостен съм, че в този слънчев ден се събираме на едно място, което е символично за село Ябланово. Съвсем близо е мястото, където вие провеждате вашия най-голям и най-весел празник. И аз очаквам, че днешния ден е един празник за селото. Много години се приказва, много години се умува, но ето дойде денят, в който ще направим първата копка на нещо, което село Ябланово давна очаква. Преди повече от 50 години вашите предшественици с неуморен труд изграждаха водопровода от Злостен през село Ябланово за Омуртаг. Един водопровод, който тогава яблановци го изграждаха, но водата отиваше да задоволява нуждите на други. Живота върви, развива се, селото порасна и най-вече нуждите на хората са съвсем други. Ние имаме нужда от вода и то от много вода. Доста години се занимаваме с този въпрос, да намерим вода на село Ябланово. Тук, освен гостите, са и хора, които са извършили проектно-проучвателни работи, познават района така много добре. Търсили сме допълнителни водоизточници, не сме се отказали от това, но предприехме една стъпка, която благодарение най-вече на многото хора от село Ябланово, които протестираха, благодарение на голямата помощ, която ни оказа министър Гагаузов, като прие при сърце работата, благодарение на всички, които са съпричастни към това дело, кмета на селото, господин Терзиев като нов началник, господин Янков, моя милост да се изявя аз и така нататък. Вече първата част от нашата работа, готвенето на проектите и най-вече осигуряването на финансирането е факт. И пак казвам, събираме се тук на едно място. Това е мястото, където ще се разделя водата. От тук ще тръгва водата за село Ябланово, а ще има транзитен клон, който ще отива, когато на нас не ни е необходима водата. Ние сме благородни хора. Знаете, че тук в голяма част от годината нямаме нужда от вода. Когато имаме повече вода, ще даваме и на нашите съседи и те да задоволяват своите потребности.
а от тук ще тръгва клона вече за Обортак. Още един път изказвам своята най-голяма благодарност, а вярвам и от ваше име, специално към министър Гагаузов, защото ако не беше той, отново щяхме да натискаме, щяхме да се молим и не знам кога щеше да се предприеме първата стъпка. Искам да всички да честитя така началото и дай Боже живи и здрави в най-скоро време да се съберем вече да режем лентата на това не малко съоръжение, което ще се изгражда в Ябланово. С господин министъра говорихме, това е първият етап. Има няколко етапа, в едно недалечно бъдеще очакваме тотално да се реши въпроса на селото. Ще водим не битка, ще водим мотивирани искания. Ние ще настояваме, ако не е язовир Братан, за който искаме да се построи, защото ще промени доста нашия облик, ако там е затруднено правителството и фондовите, водата от Кипилово един ден да я обърнем насам и да решим като цяло с съответните количества водоподаването на селото. Използвам случая да ви кажа, че всеки момент в Държавен вестник излиза обявлението за новия регулационен план на цялото село и тогава ще започнат вече проектите на улиците, на водопроводите и другите неща. И понеже господин министър, село Ябланово е едно от малките села, в момента има около 100 молби за нови жилища. Не знам колко населени места могат да се похвалят с това. С новия план ние осигуряваме около 350 парцела, които ще бъдат общински и по съответния ред ще се предоставят на хората. Още един път благодаря ви за това, че се отзовахте и предоставям думата на министър Гагаузов. Благодаря ви, уважаеми господин народен представител, уважаеми господин кмете. Да се обърнем към човека, който ще свърши работа, главния изпълнител на обекта, господин Геров. От тук нататък той отговаря за това какво ще се случи и колко бързо ще стане. Аз общо взето не съм от хората, които така напразно се хвърлят думите и когато поехме този ангажимент, че в Ябланово ще започне водоснабдяването, знам, че много хора от вас не вярваха, даже и на последната среща отвън са си говорили хората, пак ще се тръгнат и пак нищо няма да стане. Започваме я и ще я завършим, но проблемите, които има село Ябланово, са за доста години. Трябва да има регулация, това, което каза и Георги Дедов. Такава ще има и ще поемем ангажимента тук с всички хора, от които зависи и господин Янков, и аз, и съответно кмета, който ще бъде на селото, за да може да стане в село Ябланово така, както е в по-голямата част и в централната част. Тук, доколкото разбрах, има 200 и повече къщи, които нямат въобще вода. Този въпрос трябва също да бъде решен, но почваме едно по едно. Приключваме с този проект, а вода в Ябланово от него ще има достатъчно. И както се казва, водата след Ябланово ще върви само тогава, когато не трябва на Ябланово. Искам да ви честитя. Искам да ви честитя тази придобивка, това начало, да пожелая успех и нека да сте съпричастни към този обект, защото той е за всички хора, които са в Ябланово. Още веднъж да си честитим това първата копка и да си пожелаем успех. Здраве на всички! Вече да грабваме кирките, господин министър. Да ги грабваме. На ръка ли ще го купаме, господин? Имайте лопатите. Кой с кирка, кой с лопата. Да, ще види ясна. Все пак поне за първи път сме разгарали, така че... Айде, меракла, бе. Хайрлиене, как се казва? Айде, хайрлиене! Да ги се удари на сега. Гелдив ли, ова? Земята хубава. Айде, тук нататък към Ябланово, точно на къде. Браво! Айде.
Hadi hayırlısı olsun be. To не е зян това. Това е за... Дайте другите бутилки. Хайде. Кажи на Паружа. Каро, лайкам не на. Да, дано. Haydi Kıbrı'ya. Хайде. Hadi ya sonra maça şöyle koyayım ben. Bravo, Томчо. Haydi. Haydi, haydi. Bakalım kaça var. Kafadan şükür kafadan. Kaldım çalışıyor. Var mı kalamaya buraya gelin. Fare ediyor, fare ediyor. Ne mi koşuyor? Senin yüzüne bak. Onun yüzüne bak hadi. Şunu. Yapma komşu yüzüne resim var. Elbette çaşı var, al çaşıyı. 90 60. Daha iyi düşük olsun. Nasıl düşük olsun? Sabahlayın. Tükeni vereceğim. Tülük al.